Така, време е за детайлна прогноза за състава с Евертън. Аз се позиционирам тук горе до Онана да ни преча. Онана на вратата ще му вкарат гол. Евертън не са вкарвали от 3 или 4 мача. Естествено срещу нас се щупят каръка, така че някой рикошет или нещо и влиза. Защитата Де Лихт, Мартинес и Мазрауи. Това е най-доброто, което разполагам в момента, което пасва на тая система. Въпреки че вече би трябвало да са поизморени и тримата отзад са машини, така че според мен те ще започнат. Ще има промени в центъра. Доста често вече Аморим говори и за ротация, защото футболистите са изморени, така че аз мисля, че в средата ще останем с Угарти и с Фернандес. Фернандес това е много добра позиция, защото има малко повече терени отпред и отзад, да прави по-хубави подавания към нападателите или да поема топката от централните защитници. Угарти, той си е питбул, той ще ги бори и ще отнема топката. От едната страна ще е мат, защото е маничък, бърз, така че ще се промушва между защитниците според мен на Евертън и ще създава доста положение. От другата страна ще се използва Дало, защото няколко пъти в пресконференциите Аморим каза, Дало е отборен играч, той може да помага навсякъде, а пък може да не е най-бързия, но в случая има физика, така че ще е борбен и ще помага от едната страна на тъч. И отпред мисля, че централен нападател ще е Рашфорд, защото веднага след матча Аморим каза, че Хойлунд е много изморен, защото е играл на много високо ниво и е пресирал до края, така че за да може той да се почини, Рашфорд ще е отпред. Маунт ще е от едната страна, като най-вероятно те ще сменят позиции с Гарначо през 5-10-15 минути, хем за да объркат защитниците, хем за да си напаснат на тях къде им е по-добре и как да играят. И те ще подкрепят Рашфорд. За Маунт се говори много, че Аморим много го харесва, че ще разчита на него, така че според мен той ще започне. От другата страна ще е Гарначо, защото знаете, Гарначо е бърз, винаги стреля по няколко пъти, създава положение, така че мисля, че това ще е състава и че резултата ще е 3-1, както казах и по-рано през деня. Пък ще видим, айде ни остана време, скоро почва и матч, дано да би.